Здравейте! Днес искам да развенчая един мит. Много често напоследък чувам жените да казват: моя мъж е с мен, той ме обича, той се грижи за нас, нищо, че има любовница. Уважаеми дами, любовницата не е просто храна, с която вашия мъж се храни. Той има потребности, които очевидно не са задоволени. И там има някакъв пропуск във вашите хармонични отношения. Искам да кажа, че мъжът се влюбва, според статистиката, от първите 3 секунди, в който вижда една жена, в който я пожелава. В следващите 3 минути той решава, че това ще бъде жената на живота му и тя ще бъде майка на децата му и тази, за която той иска да се грижи, с която иска да покори върхове, за която иска да създаде стандарт на живот, заради която иска да се развива. Тези мъже обожават да бъдат ценени. В мига, в който жената започне да обезценява своя мъж, той започва да търси друга жена, която да му дава нужното боготворене, нужното уважение, нужното внимание. И не се заблуждавайте. Това, че е останал с вас, това, че носи финансите си в къщи, това, че се грижи за семейството, е онази негова отговорност, която той е поел като мъж, когато е създавал двойка с вас. Но тази връзка в момента, след като той си е намерил любовница, е връзка само защото той е задължен и се чувства отговорен да носи от всички от тези задължения и отговорности, които е поел преди време. Вие сте изключително читава жена и той го знае. Вие сте приятел, майка, вие сте любимата жена на приятелския кръг, но той просто не ви обича вече. Любовта си е тръгнала и тя е давана на друга жена. Неговото внимание, неговото сексуално отношение и неговото желание е да бъде другаде, не да остане с вас. Не се заблуждавайте. Когато мъжът има любовница, той вече не ви обича. Не живейте с тази лъжа в главата си. Дайте си да разберете каква е причината да се стигне до там. Но знайте, че в 90% от мъжете, спрат ли да обичат една жена, никога не се връщат със същата любов към нея. Тази любов ще бъде отдадена другаде. За съжаление, много жени живеят в този мит. Нека да знаете, че мъжът, стойностният мъж дори, когато погледне към друга жена, пожелае и има отношения интимни с нея, това означава, че той вече не обича своята жена. Защото стойностният мъж, който обича жена си и държи на семейството си, не тръгва към друга жена. Пожелавам ви прекрасен ден!